Petre, chiar nu de tu? Nici eu mă hap cu carul meu, se-a chiriat muni mă la chie. Muli mă la chie, se-a chiriat urât, nici eu mă minjuru, nici eu mă hap la chimici mei. Nici eu mă, se-a chiriat cu habel mă, și ca să o mată, ca să o arăt materiem, nici iertem. Ой, дядка, дядка, куратиса мятка, престриду вара, чарлука камара, баба тича кампраза, дядо гачива в газа, баба падна в дупката, дядо го на святка в кутката. Дишате си ми, мамо, да ти ям дропче да ти ям. Абе шматки ще ви взема жените. Леле колко си ми сладка, мисля да ти дам близалката и малко да те цункам по-красивата му цунка. Леле колко си ми Бог съвестта ми е чиста. Бейби, hasta la vista. Хайде приятно пътуване, късно е да се ремуваме.